И така продължаваме със следващата част, която смятам да направим доста машинарии. За целта, всеки момент трябва да спим, за целта ще трябва да направим малко бронз. Машините са от модът Forestry. Взимаме първо сериозно количество мед и олово. Това ще го отпочваме. И трябва да направим повече бронз. Сега първо искам това. Вижте, как е? Ще ни трябва малко капсули. Няма значение. Така. Първата машина, която ще направим, това е центрофугата. За всичките машини, за по-голяма част от машините, трябва е такова шаси, което се прави от 8 бронза. За това ще направим много. Направо 8 такива. Те трябва за много неща, тъй че няма да са ни излишни на този етап. Центрофугата се прави с мед и стъкло. Стъкло. Естествено, стъкло ще трябва много, затова се чуда. А, ето къде. Така. Слагаме едно такова нещичко. Едно шаси. Бронз. 6 броя. А, как бронзовето ме трябваше тук. Ако гледам аз. И две парчета стъкло. Имаме готова центрофуга. Това е първата машина. Втората машина, която трябва да направим, това е карпентър. Почти идентични са машините. Ето всичко е същото, само трябва да е бронз. Да, излагах. Да, така. Само, че трябва да е бронз. Не, иначе от 9, като го заложих, можех да направя тази машина вместо другата. Така. Едното е центрофуга, другото е карпентър. Третата машина, която е почти идентична, това е сокоизтисквачка, т.е. сквиза. Ето е. Тя само, че се прави с тин и всичко друго е същото. Да. Ето. Една такава работка. Две стъкла и 6 тин. Имаме сквизер. Това са трите основни машини, които работят в този мод Forestry. Освен това, тези машини работят с двигатели. Най-добрият вариант за работа за сега е Engine. Да видим. Ето ги електрически двигатели. Прави се с такива тин зъбни колела, стъкло, елементарно. Така, две стъкло, един пистон и така. Да видим, пистончета имахме ли? Имахме някъде. Ето, един брой. Combustion, Stirling, всеки двигатели имаме.
вземем две зъбни крила от тия. Само, че нямам... Нямаме... Хубаво спонсор. Их. Их. Всички го изхвърлихме. Та или всички отиде в новата къща. Ей, не е добре. Още не сме се преместили. Защо бързата си игра? Така. Така или иначе, ни тази къща няма да я събаряме. Тук ще оставим някои нещица, но... Ще видим, ще видим какво ще стане. Интересно ще бъде. Сега. Правим зъбни крила. Два броя. С тин. Така. Три зъбни колела. Мисля, че всичко вече го имаме. Имаме на куколято. Аз трябваше да направя... Ахран... Глад ли е? Язикам, кой ме? И така съм се разконцентрирал, че ще да умра глад. Трябваше да направя повечко двигателя. Аз за това се замислих. Я да вземем и другия такова. Къде са ми пръчките? И камъни го правят тук. Ето имал съм някакви камъни тук. Той да види. Пръчки, пръчки. Имах тук някъде остане пръчки. Бе, аман бе. Чалата ни, работа ни е така начи. Да. Добре, айде. Ще се прижалим. Да направим малко повече колелца. Направим три двигателя. Ще ни трябва още един пистон. Което се прави желязо, това... Камъните къде са? Така. Те има пистончета трябва. Engines. А, гледайте. Така. Електрически двигатели. Така. Стъкла. Куста, а, добре. Добре. Имаме три двигателя. Трябват ни тръби за ток. Golden Transport Pipes.
негови транспорт. Не трябва транспортни, а ни трябва да направим сега електрикави тръби. Ай, за тези говорим. Лун кондуктив. Така. Дърво и редстоун. И злато и редстоун. Добре. Значи. И сама нуля. Да направим малко повече. Аз стига да искам 8, то, не, то ги фаща, виж как ги фаща. Така. Сега правим 8 златни тръби. Така. Слагаме това, правим 8 такива. Тръби имаме, сега спим. Спим, бе. И майче имаме всичко. Отиваме да монтираме електроуредите и всички други останали уреди. Така, няма се разправим. Тук една лека малка площадчица пригодих за целта. Сега. Къде да сложим двигателите? 1, 2, 3. Той, да, така ще го сложим. Двигателите ще са тука, ще дава ток на тия тръби. После изварят на тия тръби. И тук са първо е центрофуга. Това ще ви сложа от тук на там. Така. После карпентъра. И най-навътре ще сложим на сега сквизера. Така. Трите машинки. А. Ти поправиш тук, не е ясно. Сега, тук слагаме двигател 1, 2, 3. Сега да видим тока как ще го подключим. Мисля, че тока трябва да дойде от някъде от тук. Както и да е. Само за секунда. И така, връщам се. Тук малко вкарах ток към системата. Сега, първо искам ето тия капсули, да ги направихме тук. Те работят с пускаме тази сокоизтисквачка прави един сок от всичките листа, от всичките семена. Сега ще отида да взема всичките останали семена, които имам. Най-много семена, доколкото знам, пуска и прави от тиквите. Но няма значение такова. Взимам тези. Другите ги оставям. Нека да имаме малко да разсъдим точко трябва.
Защото се прави много малко сок. Все маличко се направи сега. Тази машина продължава да прави сок. Уха, този двигател ще гръмне направо. Много бързо работи, той браво, тези двигатели. Така. Сега дали не щеш така. Сега.